Здравейте, приятели! Искам да ви съобщя. Имаме много евтини самолетни билети от България и за България и цяла Европа за лятото. И лятото ще съм в България. Ако иска някой, мога да му снимам. От 25-7 до края на август месец съм в България. Благодаря ви! Почуваме!
Ushmaina amen si amen telen sa men dar nare te chailo ben ako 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 amen saru deve amare dushoya popude amen but ushmaina amen si amen telen sa men dar nare te chailo ben ako roma ako amen saru deve amare dushoya Ha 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 ha!
the meters, lamb, ram.